вашата огнена ръководителка. На всички вас желая здраве, Божи и много успехи! Поздравителен адрес на Канцелство Българска усмивка, град Лъвовка. Уважаема госпожо Бачева, за мен е изключително удоволствие да ви поздравя от толкова 10-годишният юбилей на Канцелство формация Български огън. Достоен за уважение е вашия стремеж да събирате любителите на българското хоро и така да популяризирате ценното ни танцово и фолклорно богатство. Приветствам вашата изява и се надяваме на световната сцена да се надиграваме. От мое и от името на Българска усмивка желаем на вас и вашия колектив и Български огън да не спира да гори в сърцата ви. Честит празник! Поздрав от мама Мариана! на тази сцена. Продуктите на Божието здраве и души бурен сняг, година след година, всеки е неуморно, душите пълниш с вечно жив заряд. Краката движат се ритмично в хорото, сърцата бият в ритъм участен. Магията на танца омагьосва всеки и той лети с усмивка устремен. А любовта към танца огън е божествен и той гори неспирно в нашите сърца. Годините натрупаха се 10 и нека да се трупат все така. Се предполага, че трябва да кажа нещо много сложно, много така дълбоко, но нещо, което искам да кажа е, че първо много ви обичам. Благодаря, че досмяха, че успяха и направиха това нещо тази вечер специално за вас. Те наистина се трудиха безумно много. Благодаря също на вас, публиката, на вас, нашите семейства, че успявате да ни издържате всяка седмица, всеки уикенд, всеки месец, всяка година. Ще продължава да е така, даже повече. Благодаря ви! Благодаря за вниманието, за прекрасните цветя, подаръците, за това, че сте тук, че сте страхотни.
работи, но най-вече искам да благодаря на съдбата, че ме определила те да изберат точно мен или аз да избера точно тях или съдбата да избере това, аз да се занимавам с това. Благодаря. Обещавам ви от тук нататък, това ще бъдат нашите изяви. Благодаря ви, Огънче. Аз искам да благодаря от името на всички Огънчета и да ти пожелая да бъдеш просто такава, каквато си. Знам, че ще оставила на след това, че ти да